Хора, днес ще играем на тази игра. Това е продължение, където ще играе един срещу един. Или двама срещу двама. Ние слитаме в играта. Размазахме. Ама тя големите човечета. Гадост. Да се спася козата. Бяга стоянки. Не. Не. И направих малка пауза. И сега пухнах отново клипа. Но мисля, че те не се път. Нагоре. Това заболя. Започвам. Често си по-малката зелена. Санто. Отивам направо. Виж попли на конци. Аз съм пълна. Арена. Такава. Ама те са 3. А тук са само 2 и играе един човек. Добре. Тук са едина. Ще ме убият, да. Да, бяха ме. Искам един срещу друг. Така. Аз съм блювал на сините. И реклама. Така ми се чести. Стига. Пак е за двама. Сега. Аз съм срещу тях. Ние сме срещу някой. Двама ще седим. Ние сме двама. Те са никой. Тоест, аз играя сама. Пусти. Зелен, спаси ме. Don't be lost. Ставайте. Опа. Удрям като бебето. Зелено само предпазва другия. Стави с мои. Яко, я. Отивам така. Така да големите човечета. Тъпите човечета, големите правят пауза. И ето ни. Пак. Извинете се паузата. Да. Извинете. Вие да е. Давайте. Умрях. Това вече ще го заслужа. Не, спаси ме, зелен. Това път няма да те спася. Ти си гаден. Но ще те спася. Ето. Помощ от мен. Ганто сте една. И зеления свърши всичко. Великани. Те са като старата. Да играеш 4% и зарежда.
Нужно вставить. Вот. О, а там скринки читать? Давай. Или сам не понимаю как. Поехали. О, а сам скринки человек. Один слушайте. И това беше всичко от нас. До утре.